Служим. Пред вас е вече и Пламен Липенски. Помощник тренер на БВ, господин Липенски, не е тук за този двубой. Добър вечер най-напред. Моето мнение лично за този двубой, мисля, че не само и това, което успяхме да споделим с облекалнята с колегите веднага след матча, е, че 2-0 е много тежък резултат в полза на противника с оглед на това, което видяхме днеска и което момчетите направиха. Зато и ние не можем да ги виним. Знаехме срещу кого играем, как трябва да играем, но пак пропуснахме 3-4 голови положения. И тук искам да кажа, че поне една трета, ако бяхме вкарали от тия положения, които поне последните три матча пропускаме, сега трябваше да сме поне на втората позиция, твърдо да сме стъпили. Това, което и мога да кажа с няколко думи, нали? Благодарим, колеги. Заповядайте за въпроса. Комата, да? 8 жълти картона, дневен двубой, претенции към съдията ни. Не е моя работа, има кой да ги оценява съдията, ама ще ви кажа само едно, пък вие си вадите изключението. Който разбира от съдийство и от футбол, ще разбере за какво става въпрос. Искам само да кажа, че имаше кисел ден днеска. Други въпроси, да? Стои пауза за националните отбори. Да. Как програмата на Берлат? Ми в понеделник след обяд отново се събираме, във вторник искам да кажа. И нашата главна цел е сега да възстановим, имаме двама-трима футболисти с леки контузии, за да може да ги оправим за матча с Левски в София, следващия кръг. Контрола ще играе? За сега нямаме противник. Трудно е да се намери тия последните дни. Но нямаме така набелязана за сега. Ако може да се намери в последния момент, може да направим в събота такава. Други въпроси, колеги, наклонявате. Благодарим ви, лека вечер. Благодаря аз.